No way. No way, човек. Този човек тук-що ни спря в последните ни мъки. 7 часа вечерта почва да се стъмва. Човека ни спря да ни закара до Ниш. Невероятно. Човека иска да ни купи храна. Тази сутрин нямах никаква идея, че цялото това нещо може да се случи. Преди 2 години обещах на себе си, че ще се променя. И наистина си повярвах. Ден 1 от ден 4, ден 38 от ден 100 от трансформацията на тялото ми. Но някъде по пътя просто спрях да вярвам на себе си. И така за последните 2 години аз си мислех за това абсолютно всеки ден. Това не е просто следващото предизвикателство, това е шансът ми да докажа на себе си, че мога най-накрая да завърша нещо. Буквално съм нарамил раницата. Let's go! И отивам за автобуса, за да стигнем до мястото, откъдето actually ще започнем. Аз си мислех, че най-трудната част всъщност ще е това, че може да ми се наложи да спя навън, но всъщност грешах. Най-трудната част е това да взема първата стъпка. Здравейте хора, и в момента се отправяме към началната точка. В момента се намираме в красивия град Сеноград. В момента не знам как да ви опиша, хора, обаче чувствам толкова много неща. Най-вече страх. Просто ще седа нещо като 2-3 часа тук, никой няма да ме вземе. И просто ще си тръгна и ще се откажа от всичко отново, както направих преди. Това ми е главният страх. От друга страна обаче, колкото и лудо да звучи, имам чувство сякаш, че в момента, в който си дигна палеца, първата кола ще спре и ще ме закара до Пловдив. Дано срещам някой готин. Сигурен съм, че има. И хора, преди да започнем, нека обявим малко правила за това видео. Първо, всеки един превоз трябва да стане чрез пътуване на стоп от непознат. Второ, нямам никакво право да използвам собствени пари или други средства. Освен, разбира се, телефона си, микрофона си, интернета си. Трето, да не умирам, разбира се. О, не, човек. Човек, толкова ме е страх. Обаче, всичко е в главата ми. О, не, човек. Нямам думи. Окей, първата кола. И не спря, окей. Добре, всичко е actually в главата ми. Човек буквално в момента трепера. В момента трепера, човек. What? Хората ме гледат, си мислят, че съм луд. Все още е страшно, by the way. Все пак някой ще спре, евентуално предполагам, дано. Хората ми се усмихват. Като гледам повечето коли са пълни, има хора в тях. Буквално почва да ми умалява ръката. What? Това е толкова странно. Не мога да повярвам. Никакъв шанс, райд. Не, няма да ме спрат. Викнаха ми, обаче. No way. No way, човек. За пръв път пътувам така на стоп. Няма лошо. Аз много съм. Искам да ви благодаря отново, че ме взехте. Аз съм Борислав. Приятно ми е. Приятно ми. Може ли да попитам защо ме взехте всъщност? Защото и аз, както бях по-млад, съм пътувал на стоп. И имаше хора, които спитах да вземат това. И от цял град. Ами всъщност съм от Боянци. Обаче до града. Всъщност пътувам към София, обаче първо да стигна до Пловдив. Да. До София на стоп? Да. Всъщност даже не е до София, ами правя даже видеопоредица. Започнах да правя видеопоредица. Ютубър ли си? Ами да.
Браво. По-скоро ще оставам две. Качвал съм клипове преди, но сега повече. Браво. Ще пътувам до Швейцария всъщност. Експериментираш. Да, Чак до Швейцария да стане. до Швейцария ще се опитам. Да, за първ път правя нещо такова в живота си. Доста е странно, страшно, лудо. Да, като цяло всички, които, нали... Зато ми гледат един такъв ютубър. Не, всъщност аз попаднах на него и после последствие му показах на тях. Той мисля, че беше от Монтана момче. Много учил, знае китайски. Да не е един Даниел или... Как? Да, Мечтай, да, същия. Знам го и аз. И там беше попаднал на едно момче, където пък сумата държави е така обиколил на стоп. Да. Аз го... Гледал съм го това. Да. Но иначе... Има ли проблем всъщност така да записвам малко... Записвай. Да, и като цяло... Няма проблем. Даже и разрешавам, че и мен може да отгледам. Добре, да. Ами това човек, който ме взе, буквално чаках нещо като 3 минути. Даже не мога да повярвам как стана толкова бързо. 3 минути буквално. Викам си, сега ще чакам 1 час, 2 часа или никой няма да вземе цял ден, ще се тръгна накрая. Ще откажа. Обаче всъщност буквално 3 минути изчаках. Даже можеше да не са били минали 3 минути. Господ е с теб. Да. Пожелавам ти успех. И като цяло, цялата тая работа я правя просто, защото в един вид да може много хора да го видят, тъй като това никой не го прави, или по-скоро в България няма много такива, които постоянно да правят. Много хора го правиха преди. Така ли? Истината е, че доста хора пътуваха на стоп, обаче сега хората са се променили. Света стана малко по-динамичен, опасен. Да, след короната един вид се промени много неща. Хората като цяло. Точно след короната, лека по лека в този преход на демокрация. Поне аз като съм забелязал. Да. И преди са били малко по-човеци. В смисъл, тези ценности, които едно време са предавани от поколение на поколение, като чест, достоинство, уважение, по-младите да уважават по-старите. Да. Това дошли вече малко е отшумяло, но слава на Бога, не може да слагаме всичките хора по топ знамената. Има и такива, където малко се замислят и гледат малко по-високо над нещата. А когато гледаш от високо, винаги гледната ти точка е много по-голяма. Да. После нещата ги виждаш по различен начин. Да, и като цяло аз започнах това цялото нещо, за да докажа, че все още, нали, има добри хора. Всъщност интересното в цялото това нещо е не само, че пътувам, нали, на стоп, но и ще трябва да разчитам на непознати за храна, вода и подслон. Нямам право да харча от собствените си пари. И това един вид ще направи цялото нещо по-трудно и повече ще ми помогне да докажа, че аз вярвам, че има добри хора в света все още. И да, искам да мотивирам хората да пътуват и един вид чрез моите видеа да помогна на хората да се сближат. Да, това е хубаво, което беше. Много мранкачи има, в принцип. Много негативни хора. Аз гледам винаги по-положително да гледам нещата и като цяло. Защото сега не знам дали забелязваш, ето аз пътувам сам. Нищо не ми пречи да те взема. В една и съща посока сме. Но ясно, че ще си към Пловдив, защото се застава на края на пътя. Повечето хора са по сами или по двама. Преди време имаше едно такова споделено пътуване, където
обаче все по-малко и по-малко хора го правят това нещо. Да, той има такива групи във Фейсбук. Пловдив, София, Варна, Пловдив, Варна. Или поне аз не съм запознат. Виждал съм това да съм напил, но аз не съм запознат. Поне тук не съм го виждал. Ами аз колкото ползвам Фейсбук, знам, че такива групи са доста популярни или поне бяха. Сега не знам как е. Но ако аз са двама, като тръгнем да наблюдаваме, те чупат зад нас, Ами да, ама те повечето са няма си, никой. повечето са си техни. Аз докато забелязах, те не минаха много коли. Но повечето бяха двама-трима в колата. Имаше и сами. Да. Но пък вече шансът тия деца били по двама-трима да са споделени, не вярвам да е висок. Най-вълнуващото приключение на стоп, тръгнахме с един приятел, тъй като аз не съм коренняк си на Врачали, но 2003 година живея на Севернград. Дали, тук учи, работи, създаде семейство. И докато бях ученик, най-така вълнуващото приключение беше, нали, пътуването ми на стоп. И трябваше да се придвижа към Родопите. Конкретно едно селце, известно с газираната си вода, село Михалково. Да. Да. Аз съм корен съм там. И с един приятел решаваме, той има баба там, да отидем до Михалково и там малко да изкараме известно време от ваканциите. И тръгваме на стоп. Първо, всъщност, с автобуса от Асеновград до Пловдив, после от Пловдив до Кричим пак с автобус. Бяхме щастливчи, нали, така по-малко пари ще дадем за транспорт. Да. И вече от Кричим до Михалково, те са там около 35 км и ще пътуваме на стоп. И му казвам, нали, дай да седнем тук, ще хапнем по едно кебабче, има там едно известно ъгълче такова, където правиха хубави кебабчета, пихме по една кола. И докато си говорим и ние хора ни викат, къде сте момчета? Викаме за Михалко. Ние сме за Девин, вика, ще ви вземем. И в момента, в който тръгваме, нали, да се качваме в автомобила, то се оказва, че е линейка. И така пътувахме с линейката на стоп. Това е много готино. Да. То така се случва даже Не дано само така да пътуваш в линейка. Това беше много интересно. И така, защото линейка май на хората. Да. То аз така съм забелязал, че се случват нещата, в смисъл, седиш си някъде, примерно на някаква бензиностанция, някакво кафене, където има път, и примерно някой може да те пита или ти да питаш някой и да се окаже, че сте в същата посока и така да станат нещата, както при вас е станало. Се възели в линейка. Да. Добре, извиняй, как ти беше името отново? Васил. Васил Бодуров. Приятно ми е много. Аз от Борислав. Благодаря. И довиждане. Чао, чао. Хора, не мога поберам. Васил. Ме докара да Пловдив. Аре. Вау, не мога поберам. Докарахме за 3 минути някой ме взе. Даже не минаха и 3 минути. Хора! В Пловдив сме. Не го познавам. Вземе. Ти, че пътуваше сам и видя някой да се дига палеца и го взе човек. Мен! Сега обаче трябва половин час да ходим пеша, което е много по-добре от 5 часа пеша от Асеновград до Пловдив за Михалково. Най-добрата вода, by the way, трябва да спонсорирате. Михалково. Имейла ми в описанието. Булевард Васил Апрелов. Там, където се свързва с булевард Дунав всъщност. За да може да не вземе някой, който пътува към София. Не знам, аз падам интровертен тип. Обаче, когато някой се отвори или тръгне да си говори с мен, не го отблъсквам. И даже ми е забавно.
Това не е ли знак от Господ и от Вселената? Бял гълъб. Не мога да повярвам. Вау! Бах тякия мотор. Окей, хора, пак, не мога да говоря като ютубър. Буквално чаках нещо като 20 минути. Тук съм с Николай, пътува към София. Бях на път да се откажа, by the way, да тръгна някъде по-към изхода на Пловдив. Обаче се спал на това, братле, не мога да повярвам. Да, като цяло, в момента пътуваме към София. Като цяло, в момента се насочваме към София, доста по график, което означава, че може да стигнем до Сърбия днес и да се намеря къде да спа. Току-що слезнахме в София, човек. Ей, там е отбивката. Тук сме на 5 минути от спирката за Сърбия. Отново съм без микрофон, за да мога да му спестя батерията. Но да. Окей, хора. Тук е мястото, където ще чакаме за Сърбия. Хора, какво стана тук? Basically, чаках 1 час и нямах късмет. Изведнъж, докато чакам, Томи от Холандия, we just started talking. I realized he was a hitchhiker too. И сега отиваме малко по-надолу по пътя. Да, значи трябва да отидем надолу по пътя, защото там нямахме късмет. Затова ще отидем по-близко до сръбската, до магистралата, където се разделя пътя там долу. И се надяваме някой да ни вземе. Или поне един от нас. Така че да, ще видим след малко. Значи тук с моя нов приятел Томи се качихме на път за Сърбия. Най-накрая. Сега отиваме към Пирот и оттам ще видим как ще стане работата. Обаче е на път за Сърбия. Let's go! Хора, как да ви кажа, че в момента си кибича в колата на сърбина, който забра мен и Томи и слушам някаква яка сръбска музичка и просто си седа, човек, и не мога да повярвам, че ни взеха и ще нас закарат в Сърбия. Аз и Томи ще го измислим, обаче е много пекан пич от Холандия, прибира се при приятели, ще ходят в Белгия на фестивал, някакъв фестивал, не знам. Добре дошли на сръбската граница, приятели. Welcome. Oh yeah. Тук може... файн. Нещо като... 10 на коли. Тук вече сме в Сърбия, човек. Докара ни колегата в Сърбия. И сега с Томи... I love people. И с Томи ще седем да ядем. Тук човека иска да ни купи храна. Не мога да повярвам. Значи, тук сме в някаква кръчма в Сърбия, в Пирот. Е, това всичкото, което виждате, са награди за храната тук. И ни докараха толкова много награди, не съм виждал на едно място, човек. Излизаме от град Пирот. Човек ще ни закара до бензиностанцията. Взе ни храна, купи ни вода. И сега ще ни остави тук да хванем някои от тировете, които хора за следващия град, който е Ниш. Което е невероятно просто, хора. Alright. И сега в момента буквално ще питаме тия тираджи за Ниш. Хора, тук ще осъзнах, че нашия приятел без да иска, без да знае, ни е оставил на не толкова перфектно място.
И намерихме си още един приятел. Но да, тук тази бензиностанция не е идеална за посоката, която искаме да отидем. Затова ще трябва точно по този път да отидем нещо като 1 км по-надолу, което не е далече, но пък може да е леко незаконно, защото няма тротуар тук. Това е чист път. Полицията, човек! Тук лоуки нелегално ходим на пътя. Полицая не ни спря. Този човек тук-що ни спря в последните ни мъки. 7 часа вечерта почва да се стъмва. Човека ни спря да ни закара до Ниш. Невероятно. Тук в Ниш, където след малко залязва слънцето и ако не намерим къде да спим, ще спим на улицата. Някакви хора как да стигнем до центъра. Те ни казаха да се качим на номер 3 в автобуса. И ги питаме колко струва автобуса. И те ни викат нищо, фри, безплатно. Моля. И жената, която ни го каза това, ни даде чанта с круши, която не знам дали се вижда. Ей тук някъде долу. Чанта с круши, човек. Не мога да повярвам. Не мога да повярвам, човек. Добър вечер, хора. Може да видите огромната ми усмивка и може да усетите колко съм зарадван от гласа ми. Но в момента се намираме в град Ниш в Сърбия, като тази сутрин, буквално в 5 сутринта, бях в Асеновград. Закараха ни в последния момент, буквално точно преди вечерта. Интересното е, че тези хора, които ни взеха и ни закараха до Ниш, направиха нещо много повече от това. Дадоха ни пари, което означава само едно. Хора, няма да спим на улицата. Не мога да повярвам. Дадоха ни 20 евро в сръбски пари. Дадоха ни 20 евро в сръбски пари, което е невероятно. Тази сутрин няма абсолютно никакви очаквания. Или по-скоро повечето от очакванията ми бяха негативни, докато не минаха първите 2 минути на хичхайкинга, или по-скоро чакането на стоп. Буквално минаха 2 минути и някой ме взе. От тогава цялата ми надежда се дигна догоре. По време на всичко това всъщност срещнах Томи, който, докато чаках в София, той се буквално от един автобус се появи от нищото с всичките. Той беше като: братле, искаш ли да пътуваме заедно? Нали? И аз викам: окей, what? Че докато чакахме на спирката, една жена ни даде цяла торба пълна с круши. Просто защото сме туристи. Моля, знам, че е само първия ден, обаче имам чувство, че сякаш мога да отида пред някой случайен човек, без да ме е срам, и просто да го питам: здравейте, може ли да ми кажете това, може ли да ми кажете онова? Не, че преди ми беше трудно, но днес сякаш стана един вид по-лесно. И ако искате да ме видите как го довършвам, може да проследите, може да последвате канала, да се абонирате и да харесате видеото. Чао!